Добър ден с новините в петък на 13 ноември. Аз съм Десислава Пейчева. Нов ден с близо 40% положителни PCR тестове при взети близо 9000 проби за последните 24 часа. Новите случаи са около 3400. Висок остава и броя на излекуваните пациенти. Те наближават 900 души. А на фона на това, учениците от 6 и 7 клас в София преминават към онлайн обучение за следващите две седмици. Ана Ангелова, включваме с подробностите около разпространението и новите мерки. Ани, към теб. Намираме се в 51-во средно училище в София, в което неведнъж сме ви показвали как стриктно се спазват противоепидемичните мерки. Виждате, коридорите продължават да са разделени от 15 септември насам, така че потоците от децата да не се смесват. Причината днес да сме в тази сграда е, че 6 и 7 клас от днес учат дистанционно от домовете си. Петокласниците и най-малките обаче остават в сградата на училището. Оказва се обаче не всички. Училището е въвело хибридно обучение, така че децата, които са от вкъщи, да могат да се включват в учебния процес, като дори вдигат ръка и отговарят на въпросите на учителя. Предлагам да отидем в учебния час на 5-и В клас. Вижте как се провежда един от тях. Даниела е 5-ти клас. Преди няколко дни се прибрала от училище, отпаднала и с температура. Тя и още 8 нейни съученици обаче не наваксват сами с уроците, а участват в учебния процес от вкъщи. Решихме да си станем вкъщи, за да може, ако е коронавирус, да не заразим останалите. Чакам да се върна, защото може да се учи онлайн, но според мен е по-хубаво присъствено. То нямаме болни ученици. Кой е подал молба за онлайн обучение, кой нещо е карантиниран. Хибридния начин ние започнахме да го подготвяме още в лятото, когато всичко изглеждаше доста по-розово. Създадохме специални виртуални класни стаи. Започнахме да правим опити още от септември, октомври и с напредването на болестта вече всичките ни часове са хибридни. Родителите харесват идеята при грипоподобни симптоми да могат да оставят децата си дома, а малчуганите признават, че предпочитат да са в класната стая. Хибридното обучение дава и двете възможности. Тук си е по-лесно. Учителя се вижда. Този метод обаче се оказва предизвикателство за учителите. Пиша в някакви странни пози. Примерно заставаме така, пиша малко отстрани, за да се вижда оттам да виждат и отпред да виждат. Който учи последователно, няма как да му е трудно. А след като учениците от 6 до 12 клас се върнат на чиновете, в 51-во училище в София имат нов план срещу заразата. В четните седмици четните с номера са на училище, в нечетните седмици нечетните. След като в това училище въведоха маски и в стаите за петокласниците, правилото ще важи и за по-големите ученици, когато се завърнат. COVID-картината в страната продължава да се разраства. На този фон, знаете, от вчера са в сила редица нови и бяха продължени редица стари противоепидемични мерки. Една от тях – зелени коридори за възрастните на и над 65 години. Наш екип провери как се спазва това ново ограничение да са в магазините и аптеките от 8 до 10 сутринта. Междувременно, на фона на COVID-картината, продължават проверките, спазват ли се мерките. Според властите, нарушителите са все по-малко. И още нещо. Държавата обмисля да разшири ограничението за вечерния час, а по-скоро да го улекоти, така че по празниците, които предстоят в края на декември, празнуващите да могат да останат малко по-дълго в заведенията. За всичко това разказваме сега. От началото на пандемията МВР е издавал близо 21 200 акта, като близо 18 900 от тях са за неносене на предпазни маски. От силовото ведомство уверяват, че хората над 65 годишна възраст, които са в търговски обекти извън зеления коридор, няма да бъдат глобявани. Ако все пак възрастен човек е в магазин извън периода 8-10 часа сутринта, то той ще бъде предупреден. А мнението на хората за тази мярка остават на двата полюса. За мен е добре, защото не пазарувам всеки ден. Не съм съгласна, аз съм работещ пенсионер. Мен ми се вижда, че е излишна работа. Никак не е удобно, защото ако трябва да отидеш на два магазина и на пазара, въобще не стига времето. Не ме пуснаха, защото нямам 65 години. В 8 часа бях тука, те пускаха и млади. И това трябва да се премахне. Младите ходят като ненормални и пренасят и на възрастните тази болест. Мисля, че е малко, трябва да е малко по-дълго времето. Поне да е от 8 до 11. Предлагам да си работи както си беше по-рано, свободно. Трябва да го направят от 9
до 11. Без това всички млади са на работа по това време. Сред една от нововъведените мерки е и тази за бизнеса, в частност за затварянето на заведенията в 23 часа и 30 минути. По повод предстоящите празници през декември, държавата обмисля промени във вечерния час. Идеята беше приветствана и от бранша. Да бъдат отворени първонощните клубове за трите празника, 8 декември, 25 декември и 31 декември, както и всички останали заведения да работят без вечерен час през тези три дни. Това ще бъде една положителна мярка за сектора, защото ще е глътка въздух в тези дни хората да успеят да работят. А за да се стигне до удължаване на работното време на заведенията, предстоят разговори между бизнес и Националния оперативен щаб. Въведените на 12 ноември противоепидемични мерки ще продължат да действат до края на месеца. Ще бъдат ли въведени нови ограничения, ще продължат ли и настоящите? Екипите на Канал 3 продължават да следят COVID-картината в страната. Информация на Анна Ангелова. В момента, в който има работеща ваксина срещу COVID-19, тя ще бъде на разположение на българските лекари. Това обеща пред медиците на първа линия в Пловдивската болница Пълмет премиера Бойко Борисов. Той посети здравното заведение, в което от заразата се лекува кмета на града Здравко Димитров. Борисов се ангажира с намирането на финанси за две болници в града под тепетата. По-рано, при посещение на завод в Пловдив, премиера коментира, че правителството продължава да подкрепя бизнеса и здравната система, въпреки пандемията. Ще имаме ли COVID? Болница днеска в Пловдив? Да, днеска ще има. Днеска ще има? Днес, да. Като имам болен, да се знае къде отива. Да. Сега, нали вече, нали си по-здрав? Добре. Значи мога да радиш 2-3 дена в болница. 9, 10 и 11. Ай, здрав като камък. Вместо да работи, вие го държите тук. Пазва ни протокол. Пазва се протокол. От стаята работи, да. Се носи в кабинет. Тясно прах от тези. Да му влези, дай, докторе. Нищо и няма. За работа. Първите магистрати, преболедували COVID-19, се включват в даряването на плазма, която ще се ползва за лечението на тежко болни пациенти. Кампанията започна по инициатива на ръководството на прокуратурата, а вече е създадена и организация за дарители във Военно-медицинска академия. Предстои да бъде изготвен график на всички желаещи прокурори, следователи и съдебни служители, които след възстановяване от инфекцията могат да се включат. Освен това, по инициатива на Асоциацията на прокурорите в България и Камарата на следователите, магистрати и съдебни служители са започнали събирането на средства за закупуването на апарат за плазмофереза. Прокуратурата иска проверки за недостиг на лекарства в болниците и аптеките. От държавното обвинение са сезирали здравния министър да установи дали има липси и на какво се дължат. От прокуратурата ще проверяват и данни за засилен износ в чужбина на жизнено важни за системата медикаменти. Протоколите и рецептите по здравна каса за лекарствата на хронично болни ще бъдат удължени служебно. Мярката цели да се избегне струпването на хора в закрити пространства. Така, хронично болните пациенти ще бъдат освободени от досегашния си ангажимент да презаверяват тези документи през личния лекар. А лекарствата, изписани в рецептурните книжки, ще се отпускат директно в аптеките. Подобно облекчение за пациентите беше въведено и в началото на годината заради пандемията от COVID-19 в страната. Всички хора с над 70% ТЕЛК ще ползват лични асистенти от 2021 година. Това решиха депутатите на първо четене, но след люта дискусия. Новите текстове предвиждат помощните средства за хората с увреждания да се плащат по здравна каса. С предвидените 214 милиона ще се осигурят асистенти на около 670 хиляди души. В текстовете е заложена индивидуална оценка на потребностите. Спрямо анализа, хората с увреждания ще попадат в 4 категории според степента на увреждане. От тези категории ще се определят часовете помощ на ден, които ще осигуряват личните асистенти. От БСП останаха притеснени, че за най-тежко болните часовете ще са малко. Защото 8 часа на ден... Той няма как да живее 8 часа на ден. Той живее 24 часа. Какво правиш през празничните дни? Спираш да дишаш ли? Какво правиш?
Кой ги дига тия хора, за да отидат до туалетата? Кой ги слага на инвалидната количка? Като седнете сега отутре да закусвате в събота, ще мислите ли за уния, които няма кой да ги нахрани в събота? Не се отнемат правата на децата с увреждания и хората с увреждания, които са разписани в Закона за личната помощ. През следващата година 670 000 лица с увреждания ще могат да се възползват от лична помощ. Офанзивата на левицата продължи и по друга сюжетна линия. Червените депутати пресметнаха, че броят на личните асистенти у нас не отговаря на броя нуждаещи се от помощта. Близо 670 000 български граждани с трайни увреждания ще бъдат включени в механизма за лична помощ. И това би било трудно осъществимо, защото на трудовия пазар в страната няма толкова хиляди асистенти за обгрижване на тези хора и това ще струва милиарди. Пак казвам, това е в теоретичен план. Никъде и по никакъв начин не се определя това, че съществуващите потребители на лична помощ ще бъдат по някакъв начин ограничени. Паралелно с дебатите пред парламента срещу промените в закона, протестираха от инициативата «Системата ни убива». Ремонтът на текстовете все още не е окончателен, а времето за корекции между първо и второ четене е 4 дни. По света, още по-строги мерки от днес в Гърция. От понеделник почти цяла Португалия ще бъде под пълна блокада. Няколко европейски държави предупредиха гражданите си да не се правят планове за пътуване за коледно-новогодишните празници. Ето новото покрай пандемията на Стария континент. От тази вечер продължителността на действащия вечерен час в Гърция се удължава и той вече ще важи за часовете между 21 вечерта и 5 сутринта. Причините, поради които на гражданите е разрешено да се намират извън дома си в този интервал, са за отиване или връщане от работа, изключителни здравословни причини или разхождане на домашни животни на близко разстояние. И за през нощта остава изискването жителите на Гърция да изпращат SMS с причината за напускането на дома си. През деня също хората могат да излизат навън по сходни, крайно наложителни причини. От уикенда работното време на супермаркетите се съкращава, а всички държавни и частни предприятия трябва да имат разчет на най-необходимия персонал, както и на служителите, които работят дистанционно. От понеделник 3/4 от територията на Португалия ще бъде под най-сурови карантинни мерки. В сила ще бъдат извънредно положение, нощен полицейски час и рестрикции през уикенда. Жителите на засегнатите райони са призовани да стоят у дома и да излизат само за работа, училище или пазар. През седмицата действа полицейски час от 23 часа до 5 сутринта, а през уикендите още по-драстично – от 13 часа до 5 сутринта. Премиерът Антонио Кошта коментира, че ситуацията е по-сериозна и критична, отколкото по време на първата вълна. Мерките ще останат в сила поне до 23 ноември, но министър-председателят заяви, че със сигурност срокът им ще бъде удължен. По-строги мерки и в Словения. От утре за срок от 2 седмици спира работа градския транспорт в цялата страна. С малки изключения няма да работи и секторът на услугите. Затворени остават детските градини и училищата. Швеция, Франция и Република Ирландия предупредиха гражданите си да не си правят планове за пътуване по време на предстоящите коледно-новогодишни празници, тъй като се очаква въвеждането на рестрикции в тази посока. Френският премиер Жан Кастекс заяви, че през празничния период заведенията ще останат затворени. Единствено се обмисля на повече магазини да бъде позволено да отворят врати от 1 декември. А въпреки усложената ситуация в Великобритания и строгата карантина, действаща в Англия до 2 декември, правителството обяви, че работи по идея да бъде съкратен карантинния период за хората, пристигащи в страната. В момента всички, които идват от райони, които се смятат за рискови, трябва да се самоизолират за 14 дни. Няма доказателства за измами при провеждането на президентските избори в Съединените щати. Това заявиха високопоставени служители на щатските и федерални избирателни власти. След направена проверка не са установени нарушения при провеждането на вота. Нито са открити доказателства, че някоя система за гласуване е загубила или изтрила гласове. Нещо повече, по тяхна оценка, изборите на 3 ноември са били най-сигурните в американската история. Съобщението беше направено след като Доналд Тръмп обяви, без да представи каквито и да е доказателства, че системата за машинно гласуване е изтрила 2 милиона и 700 хиляди гласа, според него.
Републиканецът продължава да настоява, че изборите са му били откраднати и се обърна към съдилищата на няколко щата. В момента жалбите му се разглеждат в Мичиган, Джорджия и Пенсилвания. Междувременно демократът Джо Байден окончателно спечели и в Аризона. Франция почита жертвите на кървавата поредица от терористични атентати в Париж, в която точно преди 5 години загинаха 130 души, а 350 бяха ранени. На всяка от локациите, където станаха атаките, залата Батаклан, кафенетата и ресторантите в 11 и 10 департамент, както и стадиона в Сен-Дени, се проведоха възпоменателни церемонии. Сред хората, положили венци, бяха премиерът Жан Кастекс и кмета на града Ан Идалго. Заради наложената карантина в страната, церемониите бяха в много ограничен кръг, като за пръв път оцелели и близки на жертвите не присъстваха. До вечера в тяхна памет Айфеловата кула ще потъне в мрак. Единственият оцелял нападател след координирания терористичен акт ще бъде съден в началото на следващата година. 5 години след трагедията Франция продължава да е мишена на терористи. Само за последните няколко седмици страната преживя 2 нови атаки срещу учителя Самюел Пати и в църквата Нотр-Дам в Ница. В страната продължава да действа най-висока степен на терористичен риск. Още теми ще откриете на сайта ни, канал 3.bg. Хубав следобед!